пък първо се справи с Варна ДКС с 3-0, а днес в един ранен матч, който се игра около обяд в първа езикова гимназия във Варна, спечели и срещу Перун с 25-16 на 14 и на 8. А сега ще видим едно малко по-интересно естествено представяне на стартовите шестици на двата отбора. Започваме първо с съдиите, разбира се. Милена Лазарова ще бъде първи съдия, международна категория. Втори съдия е Весела Лазарова, която е с национална категория. Да се надяваме, че днес съдийството няма да бъде от някакъв съществен фактор, а сега по традиция, знаете, отбора на Левски, клубът Левски прави така едни интересни представяния на състезателите, които вземат участие в този двубой. Естествено, шоуто трябва да бъде на лице. Ето и какви са стартовите шестици. Започваме с тази на гостите. Ванеса Готарби, както ви казах, от Германия с втори номер за Марица, с третия разпределителката Лора Славчева, с пети Добрина Христоскова, която е и капитан на отбора, с 14 номер Борислава Съйкова, с 20 Ива Дудова и с 33 Кая Николова, с първи номер Либеро Жана Тодорова. Също в ролята на Либеро с 13 номер е Мила Пашкулева. Сега очакваме повече шум в залата, защото е време да видим и шестицата на домакините. С пети номер Дария Иванова, с 12 Иванина Малинова, 14 номер е Цветомира Миткова, с 18 Гладалупе Мартин, с 20 номер Микаела Стоянова и с 22 новото име в селекцията на Левски София и капитан. Веднага в ролята на капитан влиза разпределителката Силвия Кухарска, една полска състезателка, която бе привлечена с цел да повиши нивото на Левски, разбира се. Разпределител, друга полякиня с 23 номер Агнешка Адамек. Познаваме много добре и от миналия сезон тя игра именно с екипа на Левски. Последни секунди за наставление от двамата наставници. Радо Арсов може би малко по-активен в диалога с своите момичета, докато Ахмед Джан Аршимшек по-скоро в диалог с своите асистенти. Всичко е готово за началото на матча. Познават се доста добре двата състава и през миналата година имаха възможност да играят. Голяма част от тези момичета са в девическите гарнитури и в националния отбор, разбира се, женски, така че нищо ново. Може би двете чужденки, тази, която сега ще изпълнява начален удар Ванеса Акбортаби и разпределителката Силвия Кухарска са по-нови състезателки. Начало на първи матч за сезона. Веднага атакува с първия човек разпределителката Силвия Кухарска. Имаше отлично посрещане. Може би сервизът е този, който ще окаже най-съществено влияние в днешния матч. Левски като домакини със сигурност ще бъдат по-уверени, защото тренират в тази зала и са по-така свикнали с обстановката. Но да видим, всичко е въпрос на 8 секунди бяха свирени сега при изпълнението на сервис. Не успя да влезне във времето Иванина Малинова. Нещо интересно за вас, уважаеми зрители. Много по-стриктни ще бъдат съдиите. Това са инструкции от FIVB в няколко аспекта. Първо, зоната при нареждане, при посрещане. Много стриктно ще се гледа да се спазват местата. Второто нещо ще бъде точно това, което свири 8-те секунди или времето, за което трябва да се изпълни сервис. И третото, изключително важно, е дисциплината. Ако някой от треньори, помощни треньори навлезне в игрището, това задължително е червен картон. Така че ще бъдат доста стриктни и нашите съдии, които участваха в една съдийска семинар тук в България, който беше за обучение. Но да се върнем на това, което се случва на терена. Мика Стоянова с добър сервис, с първия човек атакува и Лора Славчева. Отлична атака на Съйкова. Опитват още в самото начало и двата състава да започнат да атакуват пред центъра. Разбира се, това става възможно, защото имаме добро изпълнение, добро посрещане на сервис. 2 на 2 за тима на Марица. Лора Славчева бе на началния удар.
Успяха пловдивчанки да посрещнат първата атака на Левски. Сега нова възможност за сините. През Стоянова минава тази топка и 3-2 за домакините. Браво, браво на полската разпределителка. Вижда се, че има качество в тази състезателка. Още повече, че и с ръста, който има тя, вдига доста блокадата, но сега видяхме как обърна една топка почти от зона 4 на втора линия за Мика Стоянова. Много хубава атака се получи. Добър сервис беше този на Гваделупе Мартин. Топка само прехвърлена и възможност за контратака за Левски. Отново на втора линия Стоянова. Този път обаче Марица успява да вземе топката и отлична атака. Топката закача филето. Няма нужда да претендира Радо Арсов, защото пред него се случва всичко. Топката закача филето, а не антената. Ако има повторение от нашата камера, ето от тази, която е отзад, много добре се вижда, че топката закача филето. Мисля, че няма нужда от претенции към съдиите и двете съдийки са много добри, така че очакваме в това отношение да няма никакви претенции. Нова възможност за Левски сега за повторна атака и самоподсигури се Мика Стоянова. Топка в зона 4, пустата в зона 6 от Дария Иванова. Отлично разиграване беше от самото начало. Виждаме двата отбора, казано на наш волен език, да се захапат и топката да не пада в продължителен период от време. Хитро изигра тази ситуация Дария Иванова. Да, много добре пусна в дълбочина в зона 6, защото точно зад блокадата крилото беше застанало, за да подсигурява. Светомира Миткова сега на начален удар за сините. Недобро посрещане от Агбуртаби. Но възможност за Левски. Отново към Дария Иванова насочена топката. Но този път Ива Дудова носи ново равенство в резултата. 4-4. Без проблеми за Дудова. Ива Дудова, която понатрупа доста опит тази година, беше използвана и в женския национален отбор и там изигра доста мачове. Момичето има отлични качества, опита й липсваше, но с всяка година и с мачовете, които играе и които ще изиграе, разбира се, с Марица в Шампионската лига, със сигурност ще бъде от много голяма полза за нейното израстване. Съйкова сега опита един хибриден сервис, но не успява да го вкара в противниковото поле и за сервис се подготвя разпределителката на Левски Силвия Кухарска. Много силен сервис беше в четворката, която е на първа линия. Има докосване до блокадата. Според мен съдиите обаче осъждат аут. Виждаме претенциите на целия щаб на Марица и на всички състезателки, защото се видя много добре се видя. Имаше докосване поне от нашия коментаторски пулт, който е над мрежата точно. Се видя много добре, че имаше такова докосване. Разбира се, няма видео челендж на тези мачове. Най-вероятно в плейофната фаза ще има. Доста разстроена на посрещане е Агбуртаби. Сините усетиха това, започнаха да насочват сервиса предимно в нея, сега обаче не успяха да се възползват за нова брейк точка. Съвсем нормално е, защото тя е на първа линия, да насочат сервиза в четворката, която е на първа линия, да я затруднат при посрещане, ако могат да изтеглят далече от мрежата. И сега Ива Дудова ще пусне ли силов сервис? Не. Джамфлот много остро ниско над мрежата минава и това е ас. Много от високо тръгва сервиза на Ива Дудова. Тя е висока 198 см. Мрежата е 2,24, уважаеми зрители, така че топката тръгва от голяма височина, минава ниско над филето нейния сервис и влиза много остро в полето на Левски. Ще успее ли да повтори обаче такъв сервис? Също много хубав сервис. Гваделупе Мартин беше затруднена. Не е най-удобната зона 4 за Мика Стоянов, но отлично нападение за нея. С голяма височина хвана топката над блокадата на Марица. Успешно отиграване за Левски. Блестящо от страна на Микела в този случай. Седма точка за отбора на Левски. Сините отново са лидери в резултата. Дария Иванова на начален удар с номер 5. Хубав начален удар на Дария. И осма точка за Левски. Сините повеждат с 8-6. Великолепно изпълнение на Иванова, дъщеря на дългогодишния разпределител на националния отбор. Николай Иванов, с него си има възможност да бъдеш на полето заедно. И бащата, и майката са бивши волейболисти, така че гена го има. Още един много хубав сервис. Освен, че влиза с голяма сила сервиза, е много добре насочен. Първо беше в конфликтната зона между Добрина Христоскова и Мила
Пашкулева, либерото, сега в зона 1. Много добре видя, че Мила Пашкулева беше влезнала навътре да събере нареждането при посрещане. Отново Дария Иванова, хубава техника има тя, сега обаче не успя да оцели добре топката. Може би искаше да вкара леко скъсен сервис към зона 1, но не успя. За сервис Ванеса Акбуртави, за Марица. Основна четворка е тя. Очаква се от нея да бъде водещ лидер, да бъде хубав сервис е този. Не успяха да посрещат много добре от Левски и отлична атака. Доста увереност виждам в действията на Микаела Стоянова. През миналата година беше по-скоро колеблива, но сега с участието си в женския национален отбор през това лято, с продължителен тренировъчен процес и сега неизменен фаворит, трупа увереност и се справя отлично. Но втора поредна грешка за сините на сервис. 8 точка за Марица, 8 на 10. Този път Иванина Малинова сгреши и прати топката в мрежата. Сега Кая Николова, центърът на Марица Пловдив. Топка за Гваделупе Мартин. Добре се справи Николова сега с посрещането. Дудова е спряна в блокадата, но още една възможност за пловдивчанки. Пак блокадата на Левски работи добре. Този път обаче бе преодоляна от добрата работа на капитана на Марица, Добрина Христоскова. 9-та точка за пловдивчанки. 9 на 10. Нещо, което ми направи впечатление, беше добре подадена към Ива Дудова топката. Повече височина трябва за тази състезателка. А Кая Николова, която през миналата година беше в ЦСКА, тази година е трансфер в Марица Пловдив. Отново се самоподсигури Микаела Стоянова. Много възможност ще имат състезателките на Левски. Топката е удобна. Много хубаво пускане с височина. Топката беше доста навътре, близко до филето. Не рискува Микаела Стоянова да атакува. Пусна остро с голяма височина и с голяма скорост. Постига точка за своя отбор. И сега тя ще изпълнява сервис. При 11 на 9 задържа се аванс от 2 точки в полза на Левски. Добро начало за сините. Хубав сервис от Стоянова. Блокаут обаче тук на капитана Христоскова. 10-та точка за Марица. Добрина Христоскова, която през миналата година беше един от факторите в отбора на Марица с много успешни игри и много константна игра през цялата година. А сега от началото я виждаме много уверена също. Много бърза топка е тази над острата топка, почти като прострелна в зона 4. Добра сработка, въпреки че е от тази година тук разпиталката Силвия Кухарска. Виждаме, че първо е много прецизна и много добре се е сработила с своите нападателки. Гваделупе Мартин. Добро посрещане за Христоскова и тук виждаме разпиталката Славчева, която игра веднага над острата топка. Много трудна за блокиране тази топка, защото посоката е една и съща. Височината е само около 20 см повдигната, за да премине над ръката на състезателката, която тръгва за остра топка. Добрина Христоскова, хубав сервис. Успява тук да се пребори Кухарска. Още една спасена топка на кого? Браво на Кухарска. Перфектно обърна топката по дългата страна. Ето това трябва да виждаме. Младите български разпределителки трябва да наблюдават това нещо, защото това е втора топка, която и отива в зона 4 и оттам Кухарска обръща в зона 2, било на първа или на втора линия. Нещо, което просто е пример за подражание, който трябва да наблюдават младите разпределителки. Дудова сега беше спряна от Дария Иванова с единична блокада, но сините не успяха да се възползват от добрата игра на Иванова. Точката отива за сметката на Марица. 12 на 13, като говорим за това, че млади разпределителки могат да се възползват от присъствието на Кухарска в отбора на Левски. Ами Кяра Андонов, която сега, след като изкара миналия сезон
почти неизменен титуляр бе тя за сините в тази роля. Сега може да натрупа наистина доста сериозни дивиденти от присъствието на полякинята в отбора на Левски и да подобри своите качества в такава конкуренция, която има. Страхотна блокада отново спира Ива Дудова и пак Дария Иванова е на върха на емоциите. 14-та точка за Левски, 14-12. Сините продължават да задържат този аванс от 2 точки вече в средата на гейма, но Ива Дудова тук бе спряна безапелационно от блока на сините. Опита повече сила да вложи, отколкото да хване високо топката Ива Дудова. Разбира се, това не са нейните възможности. Топка в зона 4, пустата топка, остава в игра топката. Отново не е добре подадена, справят се в дълбочина състезателките на Левски. Това е много ниска топка, мъчи се при тази топка Ива Дудова. Трябва да повдигне височината, скоростта, с която отива топката към нея е добра, но трябва да лети доста по-високо. Сега има някакъв проблем, да видим за кого, за Дария Иванова. Стъпи на криво, виждаме болка изписана по нейното лице. Ще трябва да напусне игрището. Явно, че има навяхване на Глезена. В игра с номер 19 Вяра Парапунова. Вяра Парапунова, европейска шампионка до 18 години в отбора на Тони Зетова. Сега е принуден Радо Арсов да направи тази смяна. Изобщо не може да стъпи на крака си в момента Дария Иванова. Това е, което виждам от нашата коментаторска позиция. В момента обработва се естествено нейния Глезен. Топката е на антената. Не, лошо беше подадена тази топка. Не успя Иванина Малинова да вдигне хубаво топката към Вяра Парапунова. Тя се опита да я вкара по някакъв начин, но състезателките на Марица бяха много внимателни на блокада. Тайм-аут поискан от Радослав Арсов, треньора на Левски. Има какво да коригира Радо Арсов. Получиха се някои леки грешки, бих казал, при последните две разигравания. Общо взето играта е равностойна и от двете страни се допускат някои така грешки в повече, но съвсем нормално. Сега от тук нататък вече да видим кой отбор ще се окаже така по-концентриран, за да може да завърши добре гейма. Разбира се, Дария Иванова е основна състезателка за отбора на Левски. Но може би и контузията изигра така роля за леката разконцентрация на нейните съотборнички. Малко или много нейните съотборнички видяха какво се случва и разконцентрират своето внимание. Да, това, което се случва с Дария в момента, зад скамейката на Левски. Микаела Стоянов сега по блокадата игра много хитро Микаела и успя да вземе тази точка в полза на Левски. 15-14 в полза на домакините. Добре се бяха наредили в дълбочина Марица. Просто едно неразбирателство. Ива Дудова високо хвана топката, а зад нея в дълбочина беше Добрина Христоскова. И сега Вяра Парапунова на сервис. Не лош сервис и не особено добро посрещане. И Ванеса Акбоктаби с не особена сила, с средна сила, но с добра височина, добре насочи топката, блокаут. Именно тя сега ще изпълнява сервис. Показва треньора Ершимшек къде е да бъде изпълнен сервиза. Хубав сервис, добро посрещане за Адамек. Топката е на филето. Топката ще остане ли в игра? Не успява да подсигурят тази топка. И виждаме Лора Славчева с вдигнати високо ръце. Тогава, когато разпределителките изпълнат добре този елемент блокада, така са много радостни, защото много често атаките минават през тях. Да видим какво се случва. Топката е за Мика Стоянов. Не успява. Тя сега още една топка за нея. Още повече сила вложи, но височината не беше достатъчна. Разбира се, вниманието на блокадата на Марица е насочено към Микаела Стоянова, която е основният точконосец за отбора на Левски. И в този изключително важен момент много добра, успешна блокада за Марица. Намериха начин да бъде спряна и Микаела Стоянова. Пловдивчанки сега вече влизат в много сериозна серия състезателките на Ершимшек.
3 последователни точки, 18 на 15. които дават предина в много решителен момент от матча. Втори тайм-аут поискан от Радослав Арсов, треньора на Левски. Изтървяха сините добра преднина от 2 точки, която държаха през по-голямата част от гейма, за да се стигне сега до 3 аванс в полза на Марица Пловдив. 10-кратните шампионки на България със сигурност ще искат да започнат с успех поредната защита на своята титла. Марица миналата година загуби геймове по-малко, отколкото пръстите на едната ръка, така че със сигурност на Ахмед Джан Ершимшек ще му се иска отбора, на който води за първа година, да продължи в същия стил и ако може дори да бъде още по-убедителен. Агбуртаби продължава със своята серия и още една точка за Марица, 19 на 15. Обърнете внимание, уважаеми зрители, каква летежна фаза има в сервиза, изпълнен от Ванеса Агбуртаби. Няма голяма сила вложена, много рязко удра топката и топката заспива във въздуха. Именно за това е трудна за посрещане. Ето как спи тази топка. Сега обаче се ориентира добре Парапунова с пас посрещна. Нова възможност сега за точка. Още една извадена топка. Гваделупе Мартин и тя не успява да отиграе краче зад главата. Топката остава в игра. Най-продължителното разиграване. Кой ще се откаже най-находчив? Разбира се, Михаела Стоянова с височина пуска топката в зона 6 и това е много важна точка за Левски. Резултата остава само с 3 точки преднина. В противен случай разликата щеше да стане много голяма, а сега все още Левски имат възможност да се върнат в гейма и сега да видим, ще изпълни добър сервис Иванина Малинова, която имаше проблеми при предишните завъртания. Много хубава топка, леко скъсена, прострелна топка в зона 4. Разбира се, не е добре да играеш в тази зона, когато на блокада от другата страна е Михаела Стоянова, но така скъсена топката не позволява на високата състезателка от Левски да противодейства с блокада. Много скорост имаше в това разиграване на Марица. Левски обаче също отговаря с атака през центъра. Страхотна топка, прострелна топка, много бързо изпълнена. Започна от самото начало разпределителката Силвия Кухарска да играе със своите първи хора. Защо обаче не спря? Виждате сега изписаната болка на лицето на Дария Иванова, която е извън полето и за съжаление няма да може да продължи този матч. Третира се нейния десен крак, така че да видим. Ако медицинския щаб на Левски свърши добра работа, може да се появи в игра в някакъв момент. 21 точка междувременно за Марица, 21 на 17. Веднага Лора Славчева, разпиталката на Марица, отговори със същото първо темпо с Съйкова. Сега топката е добре посрещната, дигната на втора линия и отлична игра отново за Михаела Стоянова. Добре беше застанала Жана Тодорова, либерото на Марица, но много силен удар, много добре насочен в дълбочина беше той, така че не успя да го отрази. Гваделупе Мартин ще изпълнява. С две нападателки се Марица на първа линия. Това е хубав сервис. Отново е разколебана Ванеса Агбуртаби. Топката не минава. Не, това са 4 удара. Много точно отсъждане. Опита се Добрина Христоскова да вкара топката с не с особена сила по правата. Чисто и просто трудна топка беше тази да я вкара, но не успява. А сега ще видите нещо много интересно. Дудова ще претича през цялото игрище, за да отиде в зона 2, където ще атакува. Не, топката е към капитанката на отбора Добрина Христоскова. Много хубаво отиграна топка. От време на време разпределителките включват своите първи хора, чисто и просто за да задържат противниковите центрове, но голяма част от атаките минава през крайните нападателки. Добрина Христоскова за Марица изпълнява много хубав сервис, за съжаление аут и за радост на Левски, разбира се. Топката излиза малко в аут, иначе като насоченост, като скорост сервиса беше много добре изпълнен. А сега за сервис Светомира Миткова. Радо Арсов дава указание къде да бъде изпълнен сервиза. Най-вероятно в зона 5, там където е успя да се организира и страхотно взаимодействие Лора Славчева, Борислава Съйкова.
светкавична атака. Топката беше леко извадена на първи метър и половина, почти втори метър. Оттам прострелна топка към ръката на Борислава Съйкова и тя отсича топката в полето на Левски. Именно тя сега ще изпълнява. Треньорът ти подсказва нещо. Виждаме усмивка и на нейното лице, и на неговото лице. Може би даде указание за някакъв сервис, който тя не се чувства сигурно да изпълни. Парапунова с много хубава атака. Отлично се представи това младо момиче на европейското първенство до 18 години, там където тя заедно с своите съотборнички спечелиха европейската титла, водени от Антонина Зетова. Имахме доста радост, между другото, при подрастващите през този сезон. През можеше да имаме и още повече. Можеше да имаме и повече, разбира се. Винаги търсиме максимално представяне. За това ще кажем малко повече в почивката между гемовете. Да видим сега, топката е лоша. Фрибол за отбора на Левски. Как ще организира атаката си? Топка в зона 4. Парапунова срещу Дудова. Дудова надделява в този дуел. Много точно беше поставила ръцете си Ива Дудова точно там, където се опита да атакува Парапунова и топката се отсече в полето. Именно сега Ива Дудова ще бие сервис. Геймбол за тима на Марица. 24 на 21. Възможност за пловдивчанки да спечелят първата част в този двубой. Добър сервис на Дудова. Проблеми при посрещането за Левски. Това ще даде възможност на гостенките да атакуват. Тук интересен подход от разпределителката на Марица, който обаче не донесе успех. Вместо това 22-та точка за Левски. За мен това е неоправдан риск. Ако е на първа линия разпиталката и тръгне да пуска топка в третия метър много остро, което да й донесе успех, но да прехвърляш от третия метър с две ръце отдолу, просто много добре отразиха топката цателките на Левски. Хубав сервис е този, не особено добро посрещане. Ива Дудова няма да атакува. Много възможност сега. Подадена топка към зона 4. Да очаквах топката да отиде в зона 2 към Микаела Стоянова, но точно обратното. Още една възможност ще имат сега. Ето я тази топка. Перфектна топка и топката остава в игра. Нова възможност за тима на Левски. Микаела Стоянова 23 на 24. Завърза се този първи гейм. Не случайно казах, че очаквах първата топка на контратаката да отиде при нея. Точно обратното, тя отиде в зона 4 към Гваделупе Мартин, която не успя да отиграе, но при втория си опит Микаела Стоянова отиграва. Завърза се наистина този гейм. Това, което казах, Левски направиха няколко така по-леки грешки около 18-20 точка, но сега играят много самоотвержено и в никакъв случай не позволяват на Марица да затвори гейма. И прекъсване за Ахмед Джан Ершимшек. Турският треньор на Марица Пловдив взима прекъсване при само точка разлика, но все още геймбол в полза на шампионките. Това, което прави впечатление е, че вторият треньор, който е сърбин Владан Шараба, дава указания. Нещо, което наблюдаваме в американския национален отбор, там където Карч Хирали води мачовете, но и в мъжкия национален отбор, а пък треньорите, които се грижат за тактиката, те дават указания в този момент. Нещо подобно наблюдаваме и в Марица. Треньорът Ахмед Джан Ершимшек води мача, а указанията на почивката ги даваше Владан Шараба, помощник треньор. Естествено, Марица разполага с един доста сериозен щаб. Много хора се грижат за това момичетата да показват най-доброто си състояние. Може би в това отношение няма друг български отбор с подобен щаб, но така се работи на високо професионално ниво, когато искаш да постигаш успехи не само на национално, но и на международно равнище. Тима на Марица вече след 10 титли сега пък печели първия гейм в своята сметка след тази успешна атака. И така, 1-0 в полза на Марица. 25 на 23. Много равностоен гейм. Трябва да отбележим. Имаше хубави неща и от двете страни на мрежата. Дано така да продължи в следващите си части този двубой. Но първата част отива в сметката на Марица Пловдив. Той самия гейм от самото начало започна доста оспорвано от точка за точка, след което Марица около 20-та точка имаше известно предимство. На моменти дори можеше да стане 4 точки разликата, но по-важното е, че момичетата от Левски не се отказаха, бориха се до края и докараха нещата до само 2 точки разлика, което, разбира се, няма да ги обезкуражи в крайна сметка, а точно обратното ще им вдъхне още повече вяра и оптимизъм да се борят до края на матча. За това, което стана дума за подрастващите през миналата година, нещо любопитно, през следващата година
Българските национални отбори, включително мъже и жени, ще участват на 6 световни първенства. Мъжете и жените съответно и по 2 възрастови групи при момчетата и при момичетата, така че има доста работа да се свърши най-напред и доста усилен сезон се очаква летен, в който нашите национални отбори ще участват заради това, че са добре в ранглистата, заради това, че по право се класират на световни първенства. За мъжките и женските първенства там нещата вече стават малко по-различни, защото участват 32 отбора в мъжкото и 32 в женското първенство. Там, освен континенталните първенци и другите отбори и отборите домакини, разбира се класират по ранглиста. Това прави още по-важно участието в Лига на нациите. Всеки един гем е важен, всяка една точка е важна, защото оттам се прави класирането за световната ранглиста, която през следващи години дава възможност за участие в квалификация, световни европейски първенства. Имахме възможност да се зарадваме наистина през лятото на тази година на добри класирания на отборите ни при подрастващите. Ти спомена вече за девойките, които станаха европейски шампионки. Много малко не достигна на юношите да повторят същия успех. Те играха финал на европейско първенство срещу Белгия или Франция. Срещу Франция. Срещу Франция, точно така. Срещу Франция. Загубен финал. Второ място обаче за момчетата. Имаме от какво да сме доволни. При подрастващите имаме успехи. Ако успеем да ги пренесем малко по-трайно при големите възрастови групи, естествено това ще бъде възможно най-добрия вариант. Аз винаги съм го казвал и продължавам да го твърда, че талантите се раждат тук. На Балканския полуостров, може би, е по-правилно да се каже. Въпросът е как отделните федерации ще успеят да развият тези таланти, какви условия, с каква методика, с какви тренировъчни щабове, програми, контроли, всичко е много важно, медицински надзор, психологическа подготовка и така нататък. Тъй, че федерацията полага огромни усилия. Средствата обаче, които са необходими за лагери, за тренировки, за пътувания, за мачове, са изключително големи. За сега, разбираме, имаме спомоществователи, тези, които са така много важни за цялата работа на всички, които работят в волейболната сфера. Аз се надявам, че ще ги имаме и за напред. Приятелите, които обичат волейбол, ще продължат да помагат на волейбола. Разбира се, тези успехи, всички, които споменаваме, те не биха били възможни, ако ги няма клубовете. Клубовете, в които тези деца са израснали, клубовете, в които президенти, треньори и всички останали полагат огромни усилия за тяхното развитие. Със сигурност имали сме изключително големи успехи, продължаваме да имаме. Разбира се, много повече са така свързани очакванията с мъжки и женски национален отбор, но аз мисля, че лека по лека тези генерации, тези поколения, които върват отдолу, ще повдигнат нивото и на мъжките и на женски национални отбори. Все пак всичко се прави с тези юношески гарнитури, които участват, за да се изградат качествени попълнения за мъжки и женски национален отбор. Но да се върнем в зала Гаритаж, зала Левски в София. Двата състава са вече на полето. Без промяна в Марица, да отбележа, че пловдивчанки продължават в същата шестица, която завърши първия гейм, която донесе успех с 25 на 23. Левски също запазва своята титулярна шестица, с изключение естествено на отсъствието на Дария Иванова. Вместо нея с номер 19 продължава на игрището да бъде Вяра Парапунова в ролята на посрещач. Дария така и не може да обуе все още своята маратонка на десния крак, което за мен лично означава, че двобоя за нея приключи. Първата точка ще отиде ли в полза на Левски? Не, защото Ива Дудова успя там да върне топката в игра. Все пак нова възможност за Левски. Михайла Стоянова, първа точка. Не, няма да има точка тук за сините. Първата точка ще бъде за Марица. Докосване на мрежата ли бе отсъдено тук? Да, докосване на мрежата. Нещо куриозно. Съдийката показа, че разпределителката Кухарска е докоснала със своята плитка мрежата. Така, но тя също участва в играта, така че нарушението си е
нарушение. Топка в зона 6. Гваделупе Мартин атакува, не успява и сега от втора линия Ива Дудова с доста повече така хъс заби тази топка. Нова възможност за Марица. Не е достатъчно добре подадена тази топка близко до мрежата, за да може да се играе с първия човек. Фрибол отново за отбора на Марица. Още една топка подадена на третия метър и отлично взаимодействие между Лора Славчева и Борислава Съйкова. Но тези топки, които са прехвърлени, които са отразени от блокадата и са лесни и се подават с пас, трябва да отиват близко до мрежата, там където разпиталката може да наблюдава какво се случва в противниковото поле, да играе с първия човек, да има възможност да развива своята атака. Кая Николова с хубав сервис. Топка в зона 4. Двойна блокада. Успяват да отразят тази топка момичетата от Марица. Ива Дудова се ядоса, според мен. Атакува много силно, но топката излиза в аут. Това отсъжда и първата съдийка Милена Лазарова. Няма претенции от страна на Марица. Видяхме две много силно забити топки от Ива Дудова. Тя не беше особено убедителна в първия гем, но продължава да е в шестицата на Марица. Добро посрещане и отлична блокада за Микаела Стоянова. Опитаха да изиграят основно комбинацията остра топка и над острата. Разбира се, Микаела Стоянова с ръста, който има и с вниманието обаче, защото трябва много концентрация да поставиш на точното място ръцете си, е доста трудна за преодоляване. Още един път са затруднени. Топката е в полето. Хубава атака за Ива Дудова. Не беше особено удобна за нея тази топка, но въпреки това тя вложи максимална сила. Радо Арсов сега се ядосва на своите момичета, защото това е лека топка, която трябва да се спасява. Наистина е така. Лора Славчева. Лора Славчева с началния удар за тима на Марица. Добро посрещане, дава възможност на Стоянова за хубава атака. На блокадата на Марица обаче работеше добре. И след това много фаут прати топката Гваделупе Мартин. Търсеше игра с противниковата блокада Гваделупе Мартин, но трудно се оцелва блокадата, когато топката е на втория метър. Трябва много голяма прецизност. И дори да има някаква тънка блокада, може да се окаже, че съдиите не са я видяли. Топка отново в зона 4 и отлично спасяване за Жана Тодорова. Не, без атака с две ръце вкара топката Абортаби. Ето още една топка, пада на земята. Не успя Ива Дудова да подсигури тази топка от блокадата на Марица. Топката пада директно на земята. Радо Арсов продължава да подсказва на своите състезателки какво да направят. Иванина Малинова сега ще изпълнява сервис. 4-3 в полза на Марица. Сервис фаут обаче. Половин метър фаут прати топката. 12-ката на Левски и Иванина Малинова. 12-ката на Левски има два вкарани и два сгрешени сервиза. Не е ден днес на този елемент. Има явно така разколебаване при изпълнението на този елемент. Много хубав сервис, изпълнен от Добрина Христоскова. Топката мина на милиметри над мрежата, може би. И падна много остро. Там, където не успя да се справи с посрещането Гваделупе Мартин. Отново Добрина Христоскова. Също много хубав сервис. Топката е в полето. Какво се опита да направи обаче Борислава Съйкова. Можеше да свали само топката до мрежата и всичко щеше да е точно. Много сила вложи с тези две ръце, за да изкара топката в аут. Един подарък преди Нова година, още рано за подаръци. Нова година е много далече, който направи Борислава Съйкова. Една от по-опитните състезателки на 24 години е Съйкова, която нетипично за нея отиграване. В този случай сега обаче Ванеса Агбортаби в крайна сметка носи седмата точка в полза на Марица. 7-4. Виждаме един интересен стил на нарадване след точките от страна на пловдивчанки. Момичетата на Ахмед Джан Ершимшек как копират леко стила на Кристиано Роналдо с неговото прословуто сило след отбелязан гол. Тук, особено когато точката дойде директно след начален удар, момичетата показват сериозно настроение в половината на Марица. Да, това е хубаво. Ще ги забележиш. Волейбол е емоционален спорт. Хубаво да има емоции, хубаво да се подкрепят по този начин, да изразяват чувствата си.
Топката докосва филето за малко да падне на земята. Ива Дудова отново с добра височина. Взе си бележка според мен за неубедителното си представяне в първия гейм Ива Дудова и сега я виждаме с 3 атаки. Едната излезна много малко аут, разбира се, но доста по-голяма сила влага при своите атаки. Ива Дудова ще използва ли своя силов сервис сега тя или отново Джанфлот. Джанфлот много добре справя се Вяра Парапунова. Топката е много дълга за Мика Стоянова. Това е задържана топка. Точно, много правилно отразена от Милена Лазарова, първия съдия. Топката в момента, в който се завърти, това подсказва, че има не чисто, не добро взаимодействие и се отчита грешка. А сега Светомира Миткова ще изпълнява. И този сервис излиза в аут. Потърси сервис в дълбочина. Миткова, топката наистина се вдигна доста високо, но пък излезна и малко в аут. И веднага Радослав Фарсов иска да прекъсне тези неубедителни действия на своите момичета. Явно, че той иска те да бъдат по-убедителни, да не се правят такива непредизвикани грешки. Разбира се, напрежението го има. В началния удар, от началото на втората част, при началния удар имат проблеми на сините. Ами това, което споменахме в началото на матча, че началният удар ще бъде решаващ и този отбор, който се умее да го изпълнява по-добре, без да допуска грешки, ще има известно предимство. За момента това се отдава на отбора на Марица. Обърнете внимание сега каква летежна фаза има. Сервис е изпълнен от Акбор Таби. Топката просто заспива, става много трудна за посрещане. Много разколебана младата Вяра Парапунова. Може да атакува много по-добре и сега смяна. Жекова с номер 7 се появява на полето на мястото на Вяра Парапунова. Усети разколебаването Радослав Фарсов и прави веднага смяна. При положение, че Дария Иванова не може да се появи в игра, това е сериозен удар за Левски. Парапунова не захапа по най-добрия начин след влизането при контузията на Дария Иванова. Сега нов опит да раздвижи нещата прави Радослав Фарсов благодарение на Габриела Жекова, която е родена през 2007 година. В края на този месец тя ще навърши 17 години. Все още няма навършени, на 16 години Жекова. Ами това е една много добра възможност за такива млади състезателки да влезнат, да се опитат да дадат това, на което са подготвени в момента, и ако заиграят добре, те ще останат и вътре, ще получат възможност за повече изяви. Кухарска на начален удар. Добро изпълнение от страна на полякинята, но Марица се справи. Кая Николова, центъра на Марица, носи нова точка за пловдивчанки. Шампионките вече отвориха доста сериозна разлика в средата вече на втория гейм. Именно Кая Николова отива и на начален удар. 190 см Николова. Тя с хубав сервис, силен сервис от страна на Кая. Отново Лора Славчева се опитва сама да играе срещу отбора на Левски. Разбира се, много по-лесно и беше да прехвърли топката, отколкото да дигне на втора линия на Ива Дудова, която беше готова за атака. Точката въпреки това е в полза на Марица и разликата вече става съществена. И то заради разминаването между Малинова и разпределителката Кухарска. Двете след това поговориха за няколко секунди веднага след това отиграване, което донесе 13-та точка в полза на Марица. 13-17 и нова възможност за пловдивчанки. На този етап сините успяха да отразят Стоянова. Сега блокадата обаче спира състезателката на Левски. 14-7. Много трудна за атака е тази топка за левичарка. Топката идва от гърба, по-точно от 5-6. Трябва да премине през нея, да мине от другата страна, за да атакува с лявата ръка. Наистина много е сложно, много е трудно. Сега ще видим едно пресичане. Ще отиде Михаела Стоянова от другата страна да атакува там, където е удобната. Прави го добре, но топката ще остане в игра и това ще бъде фрибол за Левски. Как ще организират атаката си момичетата на Левски? Нова възможност. Михаела Стоянова. Още едно спасяване за Акбор Таби и после прекрасно взаимодействие. Може би около 3,5 метра, 4 метра прострелна топка. Лора Славчева
стреля точно в ръката на Борислава Суйкова, която заби светкавично и точката е за Марица. Германката показа много стабилна игра в защита. Доста спасени топки има, да, от самото начало. Застава на точно място, много спокойна е, а има и нужната техника да обработи топката. Още един добър сервис от Кая Николова и това е нова точка. И Гваделупе Мартин има проблеми с посрещането на сервиса на Кая Николова. Втори пореден в Радо Арсов вече няма ходове, защото след контузията на Дария Иванова пробва Вяра Парапунова, на нейното място влезна Жекова. Сега вече няма кой да влиза повече. Не, че няма, то има. Божидара Иванова е възможен вариант с номер 17. Но сега прекъсване тя е по-скоро център, отколкото четворка. Още едно прекъсване поиска той. А по-скоро трябва да се успокоят момичетата на Левски, а не да се нахъсват повече, защото спокойствие е нужно. Грешки ще има, грешки винаги има, случват се. Въпросът е да покажат играта, това на което са готови тези момичета. Със сигурност фаворита в този матч е 10-кратният шампион Марица. Това трябва да бъде водещото и момичетата от Левски трябва да играят много спокойно. Първия гейм го изиграха сравнително добре, до към 18-та точка. След това в края на гейма също имаха хубави моменти. Кая Николов отново изпълнява. Топката е посрещата далече. Още една възможност, която ето сега тази топка е хубава и хубаво, добре отиграна топка за Микаела Стоянова, а треньора на Марица показва на Ива Дудова къде трябва да застане, не да се крие зад блокадата, да излезне на чисто, за да играе с тази топка. Все пак комфортен аванс за Марица, 8 на 16 на Габриела Жекова, която влезе като смяна на мястото на Вяра Парапунова с началния удар. Не се е изтеглила Микаела Стоянова, от място скочи и заби. Разбира се, това е възможно с нейната височина, но още една хубава атака сега на Ива Дудова. Въпреки че имаше двойна блокада срещу себе си, силата с която атакува Дудова, топката мина между ръцете на блокиращите и много трудна за спасяване за либерото Агнешка Адамек. Божидара Иванова беше повикана от Радослав Арсов, но тази смяна ще изчака още едно поне разиграване. Възможност за Марица след тази грешка при посрещането на Левски, но блокадата тук е изградена от Иванова и Малинова. Нямаше достатъчно височина на тази топка. Виждаме Съйкова да показва пръст нагоре, че топката е била добра, но нямаше достатъчно височина според мен тази топка. И сега отново виждаме, че тя се разбира с Лора Славчева, разпрителката, да играят отново такъв тип топка. Иванина Малинова. Толкова свободно пространство имаше по правата за Ива Дудова. Защо не го оползотвори това? Много ниско е подадена тази топка към нея. Вижте как се мъчи топката. Забива топката тук под лицето си дори, а тя трябва да забива горе високо. Това трябва да коригира Лора Славчева с височината, която има и добър отскок. Ива Дудова трябва да напада доста по-високи топки. Топка в аут сега след сервиза на Иванина Малинова. Отново греши сервис. Трябва да положи доста повече усилия в тренировъчния процес. Това момиче, да видим сега, добър сервис. Гваделупе Мартин посреща спас. Лошо подадена топка в зона 4. Още една възможност за Марица. Ива Дудова забива високо. Има ли докосване до блокадата? Не. Отсъждането на първия съдия е за топка в аут. А именно това потърси Ива Дудова, да играе с блокадата на Левски за блокаут. Не успя да хване блокадата и топката излезна в аут. На сервис се подготвя Микаела Стоянова. Хубав сервис, добро посрещане от Мила Пашкулева и този път на точното място постави ръцете си Светомира Миткова. Внимаваше за тази прострелна топка. На няколко пъти изиграха много добре тази топка състезателките на Марица. Сега обаче центърката на Левски, Светомира Миткова, с успешна блокада. Все още обаче голяма разлика. 6 точки в полза на Марица, 12 на 18.
И отново обаче блока на Левски носи точка след отличната игра на Силвия Кухарска. Ти каза, Ръста, и че ще помогне, когато е на първа линия, за блокадите на сините. И ето, че точно това се случи в този момент. 13-18. Може би, виждайки голямата разлика, поотпуснаха се малко състезателките на Марица, защото това са по-скоро техни грешки. Пайп, топката остава в игра. Браво, браво на Кухарска. Нова възможност. Акбуртаби почти от място отскочи. Вижте на повторението. Имат предварителна уговорка да играят тази бърза остра топка в 4. Ето сега вижте почти с една крачка, но много хубава височина. Добре насочи топката и точката е за Марица. Борислава Съйкова ще изпълнява. Ще пробва най-вероятно своя така наречен хибриден сервис. Точно така, но топката ще да остане в игрището най-вероятно. Дудова с пусната топка, която докосна полето, така че въпреки усилията на Кухарска, точката отива в полза на Марица. Може би наполовина върху ръката на Кухарска, наполовина върху пода. И отново Съйкова. 20-13 за Марица. Добро посрещане сега за Гваделупе Мартин. Хубава атака за Микаела Стоянова. Ето това са топките с добра скорост и добра височина. Много хубава атака по правата за Микаела Стоянова. Наблюдаваме сега епизодични добри действия от страна на Левски на отделни състезателки, докато Марица играе по-скоро като отборно. Тук много високо вече хвана топката Ива Дудова. Нямаше какво да спаси тима на Левски. 20 и първа точка. Това е добре насочената топка от разпределителката с добра височина. Там, където Ива Дудова може да вложи и максимална сила, както в случая. Тя сега е на сервис. Джамп флот ще изпълнява. Много сила вложи. Дали са достатъчно концентрирани момичетата от Левски? Трябва да очакват такъв тип сервис. Стори ми се, че Гваделупе Мартин беше леко неподготвена за този сервис. Може би очакваше, че сервизът ще бъде в зона 5. Този път аут след изпълнението на Ива Дудова. Нещо интересно. Радо Арсов беше преместил своите посрещачки от зона 6 към зона 1, зона 5 цялата беше свободна. Там именно трябваше да удари Ива Дудова сервис, но дали пък може да го удари там, и това също е много, много важно. Тактическа смена сега за Радослав Арсов. Светомира Миткова, която трябваше да изпълни начален удар, отстъпва своето място на Киара Андонов. Втората разпределителка в тима на Левски. Тя има хубав сервис. Да видим дали ще успее да го демонстрира. Топка насочена в Агбуртаби. Германката нямаше проблем след това и да завърши за 23-та точка в полза на Левски. Киара Андонов ще напусне игра веднага след изпълнението на началния удар, за да се завърне центъра Миткова. А всъщност в игра ще бъде разпределителката Агнешка Адамек. Ванеса Агбуртаби. За Марица много скъсен сервис, който изненада със сигурност синьото посрещане. Успяха да се справят за сега левскарките. Жекова с може би първата си много добра изява. Първата си много добра изява. Сервис, за който изпълни Агбуртаби, беше много прецизен. Почти на първия метър падна топката. Видяхме тази опитна състезателка е Ванеса Агбуртаби. Започна леко разколебано в първия гейм, след което стабилизира играта си и на посрещане, и в атака е много успешна. Ще и трябва малко време да се вработи в тима на Марица, вече в игрова обстановка Ванеса Агбуртаби. Още една точка за пловдивчанки, 24-16. Още веднъж изиграна супер топка, но не в края, а по-скоро на 2 метра от мрежата. Това се прави с цел да се избегне високата блокада на Микаела Стоянова. Не успяха и този път да се ориентират момичетата от Левски. Още една точка необходима за пловдивчанки, за да затворят частта. Дудова сега с атаката я носи 25-16. Този гейм доста по-убедително в полза на шампионките. Марица повежда с 2-0 в столичната зала Левски София.
след 25 на 23, 25 на 16 в полза на тима, воден от Ахмед Джан Ершимшек. Вече доста убедителен аванса на пловдивчанки. Ами това, което трябва да се отбележи, че Марица продължи да играе с същата концентрация и с същата ефективност, както играеше в първия гейм, докато играта на Левски рязко спадна. Много грешки, неразбирателства. Разбира се, играеш толкова, колкото ти позволява противника, но аз мисля, че не това са възможностите на момичетата от Левски. Със сигурност настройката за този матч трябва да бъде коренно различна. Водещи отбор, фаворита в този матч е отбора на Марица. Със сигурност амбицията да побеждават във всеки матч има, но тя трябва да е свързана и с възможностите, които в този момент има този състав. По-скоро им трябва повече спокойствие и повече концентрация. Млади момичета, които тепърва ще растат като състезателки, чисто и просто психологически, защото виждаме избухвания от време на време с хубави топки, с хубави отигравания, с хубави неща, но тази константност в играта няма, съвсем нормално за млади състезателки. Докато в Марица виждаме едно постепенно вдигане на темпото, подобряване на играта, както индивидуалната, така и отборната от всяка една от състезателките. Най-вероятно треньорът на Марица, турчина Ахмед Джан Ершимшек, няма да направи промени. За него също е важно да започне шампионата с чиста победа и то срещу много силен съперник. Трябва да отбележим, че той до сега никога не е бил първи треньор. В своята треньорска кариера винаги е бил втори треньор, като в продължение на доста години е помощник треньор на Джовани Гуидети в турския Вакъв банк. Така че опита, който е понатрупал покрай такъв изтъкнат специалист като Джовани Гуидети, сега ще предава тук на Марица. Марица съчетание от опит и млади състезателки, които покрай по-опитните, разбира се, сега имат опит. Две нови попълнения от българското първенство. Ралина Дошкова с номер 8, която влезна в първия гейм, и Кая Николова, и двете от ЦСК. Също така, разбира се, и Ванеса Агвортаби. Запази гръбнака отбора на Марица от миналия сезон, нещо, което може би е изключително важно за пловдивчанки, за да продължат така с добрата линия. Това, което показаха миналия сезон в нашия шампионат, е тенденция в последното десетилетие Марица да е традиционно на върха в Националната волейболна лига при жените. Естествено, голямата липса е в представянето в Европа. Виждаме Николай Иванов в ляво на екраните, който е взел място в залата. Със сигурност след края на двубоя той ще отиде да провери семейството на Дария Иванова, които са обезпокоени за нейното състояние. Да се надяваме, че няма да е сериозен на този проблем и тя ще може след няколко дни да продължи да се подготвя, защото тя е основен състезател на отбора на Левски. Аз съм сигурен, че Радослав Арсов ще каже веднага след края на двубоя какво е нейното състояние. Естествено, Росен Станчев ще събира, моя колега Росен Станчев ще събира отзивите след края на срещата тук в зала Левски София. Но да видим как ще продължи сега след 2-0 в полза на Марица. Припомням, 25 на 23, 25 на 16 за пловдивчанки. Да видим как ще продължат нещата. Без промяна в тима на шампионките. В Левски Вяра Парапунова се връща на полето, но на полето остава също така и Жекова. Божидара Иванова се появява. Центъра Божидара Иванова с номер 17 влиза в игра. Виждаме в титулярната шестица. Първо участие за нея в този двубой. Тук Стоянова много хитро изигра тази ситуация. Първата точка в третия гейм е на сметката на Левски. Благодарение на безспорно най-голямото оръжие на сините до момента, Микаела Стоянова. 196 см състезателка с номер 20 открива сметката на сините в третия гейм.
На начален удар отива Вяра Парапунова. И това е аз. Много смело удари сервис за Вяра Парапунова. Това ще бъде разковничето, ако успее Левски да извади разпиталката Лора Славчева далече от мрежата, да могат да организират двойна блокада, да извадят някоя друга топка, да направят контратака, но всичко тръгва от добре изпълнения сервис. Отново Вяра Парапунова сега. Хубав сервис също, но малко излиза в аут. Отново сервиза беше насочен по посока на Ванеса Акбортаби, но трябва да отбележим, че за разлика от първия гейм, тя вече стабилизира посрещането си, е много прецизна, така че може би статистиците са дали вече информация на Радослав Арсов как върви посрещането и в кой трябва да бъде насочен сервиза. По-скоро е грешно, ако той върви в Акбортаби. Хубав сервис за Кая Николова. Топка с височина. Ето топката остава в игра. Точно подадена на главата на Лора Славчева. Добро спасяване за Адамек Жекова. Има докосване на блокада. Браво! Отлично извадена топка в дълбочина. Първо от либерото Агнешка Адамек, а след това и добре отиграна от Габриела Жекова в зона 4 с височина. Добре атакува топката Габриела Жекова. А сега Божидара Иванова на сервис. Джамфлот, хубав сервис, ниско мина над мрежата този сервис. Спасяване, топката остава в игра. Кой ще атакува? Няма атака. Фрибол за отбора на Марица. Топка в зона 4. Много бърза прострелна топка. Там именно трябваше да сложи добре ръцете си Микаела Стоянова, защото много трудно от центъра може да стигне и да докосне тази топка с скоростта, с която е отправена към нападателката в зона 4. Лора Славчева сега ще изпълнява сервис. Не успява да прехвърли мрежата. Точката е за Левски. Виждаме раздвижване, виждаме радост в състава на Левски. При всяка спечелена топка именно това и дори малко изкуствено да се прави, то така освобождава негативната енергия и дава повече настроение за игра. Микаела Стоянова сега ще изпълнява. Хубав сервис. Топка в зона 4. Добре подадена. Браво. Добро спасяване. И още веднъж атака. Браво. Топката успя да мушне топката Микаела Стоянова между блокадата и мрежата. Така че точката е за отбора на Левски. Отивайки към сервис за нещо недоволство Микаела Стоянова. Може би може по-добре да изпълни някои действия, но това всичко е минало. Трябва да мисли за следващите си действия с добра концентрация. Хубав сервис. Топката е на филето. Топката минава извън антената. Опита се Ива Дудова да я остави в игра, но подадената, докоснатата по-скоро от нея топка минава зад антената. Точката е за отбора на Левски и това принуждава треньора на Марица Ахмеджан Ершимшак да поиска тайм-аут. 6-2 в полза на сините. Страхотно начало на третия гейм. Играят освободено. Естествено с основен принос Микаела Стоянова с блестящия сервис, който изпълни на няколко пъти. Така че Левски започва добре. Обнадеждаващо тази трета част. До толкова, че да създаде притеснения в полето на шампионките и трябва да продължат в същия стил момичетата на Радослав Арсов, ако не искат този двубой да приключи в 3 части. Микаела Стоянова се завръща на началния удар. Ще вложи ли максимална сила веднага след почивката Микаела Стоянова? Най-вероятно да, защото в сервис влиза добре. Добре насочен. Топка, остра топка с Борислава Сейкова. Много добро взаимодействие има. Топката беше посрещната почти на третия метър. Обърнете внимание, уважаеми зрители, каква скорост придава Лора Славчева при подаването. Ето сега от третия метър. Рано е скочила Сейкова, отворила се, така че само и остава топката да се появи и тя да я отреже. Добрина Христоскова. Хубав сервис, добро посрещане от Вяра Парапунова и още по-добра атака за Микаела Стоянова. По правата отново остават права на Микаела Стоянова, затварят по-голяма част от полето. Там играе либерото в дълбочина, но при толкова силна атака много трудно може да бъде спасена топката. А сега Габриела Жекова се подготвя за сервис. Изпълни не лоши сервизи при предишното въртене тя. Да видим сега, ще има ли смелостта да рискува. Скъсен сервис и почти направи точка.
Опита Добрина Христоскова да атакува от дълбочина тази топка от втора линия. Не успява и точката е за Левски. Радослав Арсов подсказва къде да бъде изпълнен сервиза. Много ясно, че трябва да бъде в зона 5-6, там където на първа линия е Ванеса Акбуртаби. А първия сервис, който изпълни Жекова, падна доста скъсен. Сега обърна към зона 6, възможност за доиграване. И браво на разпределителката Силвия Кохарска, защото топката беше доста висока. Почти влизаше в полето на Марица. Успя тя да я хване с добра височина и да подаде към Цветомира Миткова. Първо темпо. 9-3 е резултата, 6 точки преднина. Дали пък не ставаме свидетели на обрат. Хубав сервис, добро посрещане от Мила Пашкулева и много хубава атака на Ива Дудова. Разкъсана блокада имаше срещу себе си Ива Дудова, без да вкарва дори максимална сила. Отбелязва тази точка за Марица. Борисова Сейкова ще изпълнява сега. Хубав сервис. Вяра Панапурова се справя. Топка към нея и срещу толкова висока блокада, каквато изградиха Ива Дудова и Кая Николова. Трудно с такъв удар. Трябва да вдигне малко параболата, да потърси игра с блокадата, да потърси чиста посока преди всичко. Ясно беше, че топката ще бъде подадена към нея. С две нападателки са в момента Левски на първа линия. Най-вероятно в зона 2, точно така. И добро спасяване за Лора Славчева в дълбочина след атаката. Този път Ива Дудова не успя да оцели добре топката. Може би с пръстите удари топката и тя излиза в аут. Успяха да превъртат тук този силен сервис, който изпълняваше Борислава Сейкова. 5 точки остава предината за Левски. Най-важното за сините в този момент, че съхраняват аванса, който успяха да отворят с началото на гейма. Цветомира Миткова сега на начален удар. Нови затруднения за тима на Марица при посрещането на сервиса на Левски. Стоянова с много мощ прати тази топка, но направо в обсега на либерото Пашкулева, а след това пловдивчанки вече взимат седмата си точка. Невероятна игра за Ванеса Акбуртаби. Видя срещу себе си двойна блокада. Прецизно беше пускането към зона 3, там където въпреки че положи усилия, Микаела Стоянова не успя да достигне топката. Ива Дудова сега много сила имаше в нейния сервис. Фрибол ще има сега за отбора на Марица. Как ще организира Лора Славчева тази атака с първия човек? Кая Николова не успява и още веднъж този път Лора Славчева само вкарва с две ръце топката в полето на Левски и това е точка за Марица. Нещо интересно, че все по-рядко се забелязват състезателки, които да играят краче зад главата. Една от тях е Кая Николова, продукт на школата на ЦСК. Сега за първа година в Марица и веднага е включена в основния състав. Това младо момиче показва добри качества. От миналата година значително е подобрила и своя сервис. Така че с мачовете, които ще изиграе сега с Марица и с най-вече и в Шампионска лига, със сигурност ще дигне доста своето ниво. Радослав Арсов взима тайм-аут. Според мен е малко прибързано. Точкови актив е още в полза на Левски, така че това, че са направили една-две точки Марица, може би ще има нужда от тайм-аут Радо Арсов в по-решителна фаза от този гейм. Тогава няма какво да прави. 10-7 в полза на сините. Стоянова този път нейната атака бе посрещната. Добре отива Дудова. След това... Точно отсъждане на първия съдия Милена Лазарова. Така с един аршин се свири. Не е добро. Всяка топка, която се завърти след подаване с две ръце отгоре, просто се свири като задържана топка. Не е добро отиграване на Лора Славчева. Стоянова отново, този път блокадата на Марица я спира. 8-11. Две последователно забити топки
по диагонала, които не и носят успех. Нямам представа дали това не е избор или са указания на треньора, но правата е свободна, така че тя атакува доста успешно по правата. Тогава, когато вложи достатъчно сила, трудно се спасява и в дълбочина. Още една възможност за Марица Ивадудова. Топката удра филето. Не успя да се ориентира либерото Агнешка Адамек, защото топката се повдигна. Имаше достатъчно време да направи една втора крачка напред. Не успя да отрази тази топка. И точката е за Марица. Внимание към сервиза на Ванеса Акбортаби. Скъсен сервис, не много скъсен обаче. Топката падна доста високо. Опит за игра с първия човек. Топка подадена към Божидара Иванова, която тя изкарва в аут. Много леко пропиляха аванса си момичетата на Левски. Сервиза, който изпълни обаче единствения първи, може би толкова лек сервис за... Ето това е силен сервис сега. Фрибол за Марица. Възможност за нова точка. Топка в зона 4. Какво има тук? Докосване на мрежата. Отсъдена от втората съдийка Весела Лазарова. Докосване на мрежата. Виждам Радо Арсов, който казва край, свършено. Мислиме за следващата топка. Ето повторение на тази ситуация. Микаела Стоянова доста емоционално прие решението на Весела Лазарова, втория съдия в този двубой. Но Марица много бързо се върна в третата част. Сега 12-та точка в полза на сините. 12-11. Марица навакса изоставане от 5 точки. Много добре така изкара напрежението извън себе си Божидара Иванова, като така се извика след добре атакуваната от нея топка, сгреши първата, така че напрежението се беше загнездило. Сега може да бъде по-спокойна и да организира добре своята блокада. Топката е добре подадена. Очакваха това пускане от Лора Славчева, момичетата от Левски, но не успя да обработи по най-добрия начин технически Агнешка Адамек либерото тази топка. Ето повторение на този момент. Кая Николова на сервис много ниско минава над филето. Много добър сервис. Топка в зона 2 за Микаела Стоянова. Възможност сега към кого ще бъде подадена топката. Лошо подадена много назад към Ива Дудова. Нова възможност за Левски. И тази топка е добре подадена. Остава топката в игра и добро взаимодействие. Лора Славчева с Борислава Съйкова. Имаха две възможности момичетата от Левски да направят точка. Не успяха. От това се възползва отбора на Марица. Николова. Хубав сервис на Кая Николова. И пак топка за Стоянова. Блокаут този път на диагонала на Левски. 13 на 13. Равенство в резултата в третия гейм. При 2-0 в полза на Марица. Имаха 5 точки преднина момичетата от Левски. Марица лека по лека изравни играта. Божидара Иванова не успява да оцели добре топката. Разбираемо е. Всъщност за първи път влиза да играе в основния състав и то в толкова важен матч срещу шампиона Марица. И не само за нея, за всички други млади момичета. 14 години е Божидара Иванова. Да, но в такива матчове те трябва да се каляват. В началото на месец ноември ще навърши 15, родена през 2009. Реално най-младата състезателка в селекцията на Радослав Арсов. Щом той е видял потенциала в нея, за да я привлече в първия състав. Тя е национална състезателка, има таланта, има гена в себе си също така. Тук вече говорим за волейбол на ниво жени. Не девойки, не подрастващи. Ако трябва да бъдем точни, трябва да кажем, че момичетата малко по-рано върват в развитието си, отколкото момчетата. Вече на 14-15 години те имат достатъчно физическа сила да играят и волейбол на такова ниво, на женско ниво. Разбира се, в зависимост от това каква степен на подготвеност имат и техническа и физическа, но мисля, че тук в Левски се работи добре, имат достатъчно възможности, без игра няма как да стане. Нова възможност към кого? Първият човек, топката е в полето.
Не трябва да дигат ръце състезателките. Иска им се на състезателките от Марица топката да е в аут, но топката е вътре. Много бърза, светкавична, изиграна топка с Иванина, с Цветомира Миткова, прощавайте. А сега Жекова се подготвя за сервис. За сега изравнява се играта и от едната от другата страна виждаме добри действия. Това е топка, която трябва да се спасява. Отново успешна атака за Ванеса Акбуртаби. Много разнообразна е в своите атаки. Тя веднъж сваля топката ниско, след това забива в дълбочина. Видяхме много хубави пускания от нейна страна. Това говори, че наблюдава какво се случва в противниковото поле. И сега Борислава Съйкова затрудни доста посрещането. Тя с късен сервис. Вяра Парапунова с добро посрещане. Първо темпо отново потърси кухарска разпиталката на Левски отново от Цветомира Миткова и това се оказва добър ход. Това ще допринесе и за задържане на центровете на Марица, така че по краищата с една малко по-бърза топка ще имат възможност да играят нападателките на Левски на разкъсана блокада. Хубав сервис, не особено добро посрещане, топка в зона 4 и хубава игра, блокаут. Ето това разнообразие в играта на Ванеса Акбуртаби. Опитът, който има тя, разбира се, и помага много. Имаше нужда Марица от една такава състезателка, която в трудни моменти да поема инициативата и да отиграва точно такива важни топки. Миналия сезон се разчиташе основно на тази състезателка, която сега е на начален удар, Ива Дудова, да праща топката обаче. Не само Ива Додова, и Добрина Христоскова. В игра се появяваше също така Коева, която също е млада състезателка. Тя също ще получи възможност да играе в следващите матчове. Но за европейските купи Акбуртаби ще бъде много ценна за отбора на Марица. Нова възможност. Ето сега пускане. Топката отива. Още едно стъпване на криво. Дано всичко да е наред с Микаела Стоянова. Казва, че е добре. Да, казва, че е добре. Случват се такива неща. Да, всичко е наред. Всичко е добре за Микаела Стоянова. Щеше да дойде в повече за всички. Още една контузия, след като Дария Иванова се контузи още в първия гем на матча. Изтръпна и Радо Арсов до нас. Да, нещо интересно. Къде пусна топката Акбуртаби? Пусна към зона 3, защото Левски подсигурява с крилото и ако топката е по линията, отива точно в ръцете на подсигуряващата. Точно обратното към зона 3 пусна топката. Остава в игра тази топка. Добре подадена от Джана Тодорова. Браво на Кухарска. Хубаво подаде. Сега нова възможност. Ива Дудова. Много силна атака. Не успяха да се организират и на блокада, и в задно поле състезателките на Левски, така че да отразят тази топка. Но и много силна беше атаката на Ива Дудова. С добра височина и много голяма сила вложи тя. Радослав Арсов използва второто си прекъсване в гейма. При вече аванс от 2 точки в полза на Марица. Пловдивчанки не само, че наваксаха сериозното си изоставане, което натрупаха в началото на частта, но вече излизат и напред в резултата. Микаела Стоянова видимо се разстрои след тази ситуация. Не мога да си обясня тези сълзи в нейните очи. Тя може би няма проблеми. Леко уплах от това да не се контузи, защото най-страшното за един състезател е да получи травма. Всичко е наред при нея. Нямаше никакъв проблем. Още в първото разиграване след това падане край мрежата. Да, но само при мисълта, че стъпва на криво и можеше да завърши всичко по не особено добър начин. Може би това така я поразстрои малко. Хубава атака сега за Вяра Парапунова. Посреща топката, след това прецизно подаване за разпиталката Кухарска и хубава атака за Вяра Парапунова с височина. Има хубав сервис Вяра Парапунова. Трябва да рискуват сега състезателките на Левски. Няма за къде повече. Гема навлиза в решителна фаза, така че трябва да се рискува сервиза, да бъде разколебано посрещането на Марица. Хубав сервис е този, но добро посрещане за Акбуртаби и хубава блокада.
точно на място беше сложила ръцете си Мика Стоянова и хубава, успешна блокада с две нападателки на първа линия е отбора на Марица. Сега може би, ако има добро посрещане, трябва да внимават с крачето зад главата, което ще изиграе Кая Николова. Може би двойна блокада там. Не, няма да има първо темпо. Топката е подадена в зона 4 с голяма височина. Спасяване. Нова възможност. Топка за Микаела Стоянова. Хубава атака по острия диагонал. Двойна блокада, добре изградена. Хубаво хвана с височина топката Микаела Стоянова. Забива по острия диагонал. На точно място беше застанала Ива Дудова, но не успя да отрази тази топка. Две последователни точки за отбора на Левски и отново на сервис е Вяра Парапунова. В игра се появява с номер 17 Боряна Ангелова на мястото на Кая Николова. Тя по-скоро ще играе отпред. Ето виждаме да се премества. И хубава атака за Ива Дудова. Тук вече е мястото на треньора да подсказва на своите състезателки. Със сигурност центърката влиза отвънка, няма да бъде подадена топката към нея. Ще има да игра по краищата, дали в зона 4, дали в зона 2 в случай от втора линия. Но не успяха да организират добра блокада състезателките на Левски. Отново с първия човек тръгва разпределителката на Левски и топката е в аут. Какво се случва тук? Съдийките не са много убедени. Има блокада. Топката е в аут. Със сигурност има докосване на блокада. Може би Милена Лазарова не успя да види по най-добрия начин къде точно падна топката и дали имаше блокада. По-скоро втората съдийка, помощничката, трябваше да покаже блокада, защото се случва от нейната страна. Много е трудно за първия съдия, който е от далечната страна, да прецени къде отива топката. Топката е висока. Възможност сега Ива Дудова с много хубава атака докосва топката. Вяра Парапунова не успя да се дръпне, не успя и да я спаси. Две точки за Левски, светкавищо 2 точки за Марица и 2 точки преднина при 22-20. Боряна Ангелова, която влезна сега в игра с много хубав сервис. На полето се появява, разбира се, и Маргарита Гунчева. Младата разпределителка, която през миналата година игра в доста от мачовете. Тя, разбира се, е повикана и в женски национален отбор. Възможност сега. Добро отиграване за Жекова. Успяват да направят 21-а точка. Не са далече от Марица. Само точка е предината за Марица. Тук вече кой отбор ще го каже по-находчив, по-концентриран. Сега ще рискува ли обаче Иванина Малинова на сервис? Не беше особено сигурна при предишните си изпълнения. Тя дори Радо Арцов направи смяна на нейно място, като пускаше втората разпределителка. Сега успява да вкара сервиза. Топка на втора линия и топката пада в зона 6, без да бъде докосната от блокадата и без да бъде отразена в задно поле. Това говори за недобра организация от страна на отбора на Левски, защото или блокадата трябва да докосне топката, или пък защитата трябва поне да направи опит да отиграе. 23-21 в полза на Марица. Стоянова. Блокаут. Много хубаво отиграване, двойна блокада, добре организирана от страна на Марица. Микаела Стоянова с ръце по крайната, блокаут. Наистина много хубаво отиграване. Това ще вдъхне увереност и при изпълнението на сервис сега. Трябва да опита нещо Стоянова, защото все още Марица е с аванс. Хубав сервис, но и добро посрещане и много прецизно подадена топка към капитанката Добрина Христоскова. Това е матчбол 24-22 и именно Добрина Христоскова ще изпълнява сега сервис. С две нападателки са на първа линия момичетата от Левски. Трябва да посрещнат най-напред. Добро посрещане за Парапунова. С първия човек тръгва да атакува. Не, точката, разбира се, след това разиграване в полза на Марица и с 25-22 Марица затваря този матч с 3-0. 25-23 в първия, 25-16 в втория.